Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. От вируса до политиката, говори пулмолога доктор Александър Симичиев. И още, на какво залага Демократична България в битката за следващия парламент? Гост в студиото Стоян Михалев. Започваме предаването днес с разговор с доктор Александър Симичиев, пулмолог, а както стана ясно и кандидат за депутат. Здравейте! Здравейте! От стетоскопа до политиката, как се прави тази крачка и защо я правите? Първо, защото когато ме поканиха, ми казаха, че няма да бъда обвързан с партия. Ще мога да правя това, което досега съм правил. Само, че понеже основното нещо, което правих за последната една година, беше да говоря през медиите, което нямаше чак толкова голям ефект. Надявам се в парламента, знаете, че корена на думата парламент е говоренето. Там малко професионално говорене и малко медицински разум ще влее нов стимул за консенсус. Аз наистина много искам да стана катализатор за консенсус, защото здравеопазването не е мандатност. То не може да се оправи за 4 години. То може да се оправи за един много по-дълъг период. Тоест не може една партия или друга партия да оправи здравеопазването. Това трябва да стане на базата на консенсус. Малки тухлички да градиме общото, за да може това да се продължава, да имаме обща стратегия, обща политика за здравеопазването, която надхвърля мандатността на един парламент. Сега казвате, когато ме поканиха, т.е. не вие си избрахте партията, а вас ви избраха, първо да уточним. Защото доцент Мангъров си избра АБВ, защото казва, че се чувствал самотен относно позицията му от началото на пандемията. Вижте, според мен колегите от партиите така или иначе видяха, че темата здравеопазване е много ключова стратегическа тема. И тя е нещо, което, освен че интересува обществото, е елемент на националната сигурност. Виждаме какво се случва с икономика, с социален живот, с култура, с бизнес въобще. Така че здравеопазването е много ключов компонент от нещото, което наричаме политика. И то не може да бъде правено единствено и само от политици. Трябва да има и хора, които разбират от здравеопазване, за да може все пак правилата в медицината да бъдат спазвани. Кой ви покани? Колегите, които ме поканиха, това, което искам... Коя е партията? Това, което искам да кажа, е следното. Тъй като партиите имат правата да си кажат кои са листите, кои са участниците в тях, аз съм екипен играч, винаги съм бил такъв, искам да оставя партията да си свърши нейната работа и да каже коя е тя, която ме е поканила. Докато те не кажат кои са хората в техните листи, на практика всеки може да твърди, че е в нечия листа. Това няма никакво значение. Така че нека партиите си ги обявят. Това, което аз казах, когато ме попитаха, е дали са ви поканили, дали сте приял. Аз казах да, поканиха ме, да, приех. То не е много сложно да се сетим кой още не си е казал листите. Сега и да ви питам отляво, отясно, управляващи опозиция. Няма нужда от това. Разбирате ли, става въпрос за ден-два, докато станат ясни резултатите. Освен това, много ми се ще да не е важно коя е партията, а какво ще се случва, каква работа ще вършим. Защото много хора казват, избират един или друг цвят, един или друг край на спектъра, а по-важното е реално какво ще стане на края на този период. Вие казвате преди малко, има нужда от разум. Болна ли е политиката ни? От какво има нужда? Политиката определено не е напълно здрава в България. Има доста процеси, хронични процеси, които трябва да бъдат лекувани. В медицината, когато лекуваме хронични процеси, имаме малко по-различен начин на лечение, отколкото когато лекуваме остри заболявания. Острите заболявания даваш един антибиотик и пациента е здрав и го изпращаш поживо по здраво. Когато лекуваме хронично заболяване, повечето от хроничните заболявания налагат промяна на поведение. Тоест, ако човек пуши, трябва да спре да пуши. Ако човек употребява алкохол, трябва да спре да употребява алкохол. Така и политиката трябва да има известна доза промяна на поведението. Да спре конфронтацията, да спре това деление на наши и ваши, за да може малко повече консенсус да имаме. Защото единствено и само ние сме малка държава. Не сме кой знае какво.
малките държави могат да постигат консенсус по-лесно, отколкото големите, стига да има желание за такъв консенсус. Истински се надявам да успея да бъда малко катализатор на подобен тип мислене. За малко повече консенсус и малко повече разум и малко промяна в поведението на политическата арена. Доколко обаче ще ви бъде уютно в ситуация, в която последната една година виждаме противоборство между професионалните, медицинските аргументи и политическата конюнктура? Ами точно това е компонента, който ми се ще много да изясним, защото това, което аз виждам в редицата участие, което имах досега, е, че когато се говори професионално, аргументирано, когато започваме с въпроса защо правиме нещо, а не какво правиме, а защо го правиме, нещата стават много по-лесни. Със сигурност част от тази дискусия липсва и в парламента, не само извън него. Добре, защо разхлабваме мерките? Защо отваряме заведенията? Защо учениците се върнаха в училище? Защо се мисли от началото на пролета за още облекчаване на ситуацията при положение, че виждаме как стъполовидно растат случаите и броя на смъртните случаи в България наистина остава висок? Категорично и причината, отговора на въпроса защо е, защото не е медицинско решението. Ако то беше медицинско решение, всички тези неща нямаше да се случват, защото от чисто медицинска гледна точка тези неща не бива да се случват. Същевременно, тези, които взимат решението, трябва да могат да балансират към медицината, да балансират социални, икономически, културални и всякакви други особености. Така че тяхната задача не е много по-лесна, но те трябва да могат да направят правилният избор, без да увреждат човешки живот, защото всичко останало е обратимо. Но трайната увреда на човешкия живот не е обратима. Тоест, риск ли е това, което в момента управляващите и здравните власти правят? Всяко нещо, което правим, е риск. Въпросът е от това, което се прави, кой е по-големият и кой е по-малкият риск. Със сигурност, твърде дълъг локдаун на практика има свои собствени рискове. Не оправдавам това, че пускаме в момента много неща, при положение, че от медицинска гледна точка те не биват да бъдат разхлабвани. За последните 4 седмици пандемичният процес се възпламенява наново. Болницата, в която работя, има повече пациенти и тя не е изолирана болница. Всички колеги, с които говоря, казват, че отделенията се пълнат с нови случаи на COVID. Така че определено имаме възраждане на пандемичният процес. Но чуваме как премиера говори за щит на тези, които са го преболедували, техния имунитет, щит на тези, които са вакцинирани, а днес здравният министър каза, че до месец и половина ще се овладее ситуацията. Дай Боже да е прав. Това, което мога да кажа, е, че щитове разни са с различна големина. Този щит е доста мъничък. Мъничък щит. Да, защото за да имаме щит от медицинска гледна точка, изисква около 70-80% от населението да са или преболедували, или вакцинирани. Така че ако имаме много по-малко от двата компонента, щита не е много голям, т.е. той може да бъде микрощит. Но като цяло, дай Боже да се справиме. Имаше много предсказания още миналата година, че през лятото, когато се повишат температурите, пандемичният процес ще стихне. Те не се оправдаха, за съжаление. Виждаме, че този вирус е особен в много отношения и едно от тези отношения е липсата на сезонност в момента. Не вярвам, честно да ви кажа, в близките 2-3 месеца да прояви някаква различна сезонност. Виждаме, че последните 4 седмици, т.е. последният месец, той постепенно, но устойчиво расте на седмична база. Искрено се надявам да не стигнем старият пик, който беше около 3-4-5 хиляди човека. Има ли такъв риск реален? Рисковете са два. Или да направим голям висок пик за кратко време, или да направим разлят пик за по-дълъг период от време. И това зависи много от поведението. Всички тези пикове реално зависят от нашето поведение като общност. Ако не греша, професор Чорбанов прогнозира пик точно около изборите. Прав ли е или? Зависи от поведението на нас като общност. Ако ние наистина, без да трябва някой да ни налага мерки, направиме това, което трябва, дистанция, маски и хигиена на ръцете, пика може да е много малък, без да имаме допълнителни мерки. Ако се юрнеме сега по заведения, напротив, ще имаме пик, който може да надмине и с предишния. Но тук някой веднага може да ни репликира. Сега и да каже, вие откъде знаете, че точно заведенията са мястото, където се развъждат най-много вируси? По една проста причина. Няма. Напротив, има класации на ситуациите, в които
общуването е по-рисково и такива ситуации, при които общуването е по-малко рисково. Заведението, основното нещо, което правим е там, или ядем, или пием. И за едното, и за другото не може да носим маска. Тоест, маската трябва да бъде свалена. Самата маска носи около 30-40% намаляване на риска на разпространението. Тоест, когато ние бъдем затворени в закрити помещения без маски, рисковете от трансмисия на тази инфекция са 40% по-високи, отколкото когато не сме затворени в заведение и не сме без маска. Добре, но има държави в Европа, които имат много по-сурови мерки от нашите. И то в продължение на месеци. И резултата не е много по-добър от нашия. Да, тук много особености може да има. Може да има особености, свързани с генетична информация, която е в нашата общност, възрастовата структура на населението, защото зависи от това дали, примерно, има преобладаващо млади хора, чието поведение е малко по-различно от тези на по-възрастните. Много фактори. Не може да кажем един единствен фактор, като, например, мерки и резултата, броя на хора заразени. Много фактори влияят върху този процес, но така или иначе ние трябва да подхождаме с това, което вече знаем за вируса, а за вируса към днешна дата знаем прекалено много повече, отколкото знаехме в началото на пандемичния процес. Знаем с какво може да го лекуваме, с какво не може да го лекуваме. Вече една година по-късно имаме средства, с които да повлияваме пандемичният процес драматично. Това, което се случи в Израел, това, което се случи в Англия, това, което ще се случи в Щатите, са все драматично повлияване на базата на вакцинационната кампания. Ма ние нямаме ваксини. Сега не знам как ще ми отговорите на този въпрос. Това е голям проблем. Като бъдеш политик или като лекар, обаче хаос и провал ли е това за управляващите? При всички положения можеше да бъде много по-подредено. Едно от нещата, което трябва да има в медицината, това с което почнах в началото, дългосрочна стратегия, нещо, което ни показва след 5 или след 10 години какво ще правим в политиката, конкретно за вакцинациите, имахме план. Този план беше добре да се изпълнява. Самият факт, че се започна да се прескачат стъпките на плана, това доведе до факта, имате предвид зелените коридори? Да, това грешка ли беше според вас? Според мен това беше прибързано решение. Защо? Защото заради тях свършиха ваксините за групи, които очакваха. Това ли имате предвид? Точно така, да. И всъщност какво се получи? Така ли се получи? Получи се едно махаловидно движение, което освен всичко друго въведе един втори вирус в нашето общество. Вируса на съмнението, допълнителното съмнение. Много важно е, когато се провежда политика, свързана с здравеопазването, особено с общественото здраве, да има доверие в това, което се говори, в това, което се прави. Когато нямаме доверие, на практика не може да се изпълнят мерки, които са крайно необходими да се случат. И какво се случи в крайна сметка? Уязвимите групи, възрастните, останаха без вакцинация. При всички положения, част от хората, които трябваше да бъдат по-напред в листите, има затруднение при тях и чакаме ваксини. Производствените трудности доведаха до това, че има логистична трудност при снабдяването. Въобще неща, които няма как да бъдат предвидени. Да, защото аргументът на управляващите, ние си вървим добре по план, хубаво стана. Имаше много хора, които се отказваха от първа, втора фаза. Защо тези ваксини да не бъдат използвани? Това също е аргумент, контрааргумент на това, което вие казвате. Но откъде да знае, че производителите няма да си изпълнят договореното? Биха ни отговорили сега. Факт е, че много от хората, които са се занимавали с вакцинология, знаят, че ваксините са ужасно трудни за производство. Тези новите ваксини, които са доста по-лесни, отколкото старите ваксини, но технологията на векторните ваксини, например, е малко по-сложна и доста по-сложна да се предвиди какво ще се случи с производство, особено на такива огромни количества, които трябва да вакцинират света по същество. При пандемичен процес всички държави искат ваксини. Интересно нещо, което може би много хора не знаят, но в доста държави в света все още няма доставени никакви ваксини. Те са над 100 държави, които няма доставени ваксини. Така че ние в Европа сме щастливи в това отношение. И понеже преди малко ставаше въпрос за различни ваксини, кои разрешени, кои неразрешени, изключително ценно и важно е да разполагаме с целият научен потенциал на Европа в това да скринираме ваксини, които са безопасни, ефикасни и надежни. Сега влизаме на територията на онзи разговор, за който ни скастриха здравните власти и премиера, че само в България се говорило за една друга ваксина, сравнявали се. Не знам вие дали споделяте това, но аз въпреки всичко ще ви питам по друг начин. Има ли пациенти, сигурна съм, че са се обръщали към вас, хора, на които сте светвали, изчакай? Не. Всички, които са подходящи за ваксина, съм им казвал, ако трябва да изберете ваксина, изберете тази, с която може да се вакцинирате максимално бързо. Тоест тази, която на първи. И причината е много проста. Ваксините се различават по редица параметри, един от които е
клиничните проучвания, на базата на които те са разрешени, където се оценява ефикасност за заболяване въобще. Но това, което е под линията и не се съобщаваше, е колко от тези ваксини и в каква степен защитават от тежко боледуване, хоспитализация и смъртност. Тежките неща, които натварват здравната система. Ако ние разгледаме ваксините, всичките разрешени ваксини имат почти 100% ефикасност срещу тежко боледуване, хоспитализация и смъртност. Тоест, важното нещо, от което трябва да предпазиме, на практика те са взаимозаменяеми, почти. Тоест, не може да ги ваксинираме то с едната, то с другата, но това, което знаем е, че всички те защитават еднакво добре от тежкото боледуване, хоспитализацията и смъртността. И ако ние можехме да го комуникираме това добре, хората нямаше да питат излишно, ама коя да вземеме, ама едната при възрастни май не работила, а пък хронично в Англия... болни за една или друга. Точно така, а пък в Англия точно възрастните бяха вакцинирани с точно тази вакцина и тя работи. Въпросът е, че не е въпроса за избор. Ако трябва да избираме, избираме тази, с която първо може да се вакцинира. Кой трябваше това да го обясни? Вие лекарите или разчитахте на министъра, на властите, на щаба? Аз разчитах на това да го кажа, но разчитах да се чуе малко повече. То не се чу достатъчно според мен. И именно това е нещото в общественото говорене е много важно. Тези, които са в властта, да могат да говорят неща, на които хората да вярват. Ако имаме доверие, ще се чува много повече. На абсолютния финал на разговора сме. Какво разбрахте обаче за вируса и за това какво той причинява с тялото ни? Имам предвид последствията. Днес получих един SMS от един човек, който каза, мислих, че вируса е игра на табла, оказа се, че е игра на шах. И за съжаление с много пешки и много офицери и много коне, които са извън вече игралното поле заради вируса. Вирус, който много силно взаимодейства с нашият имунитет и предизвика спектър от промени в нашето тяло, което е много непредвидимо. Почти няма двама пациенти, които да имат едно и също протичане на това заболяване и причината не е във вируса, а в това как той взаимодейства с нашият имунитет. Много ви благодаря. Доктор Александър Симичев, пулмолог и кандидат за депутат. Благодаря ви. Останете с нас. След рекламата ще продължим с още един интересен разговор. Следващият ни гост е Стоян Михалев, член на националното ръководство на ДСБ, Демократична България, музикант. Обаче сега кандидат за депутат или не? Всъщност да. Всъщност да. Сега обявяваме го официално новината. Добър вечер на вашите зрители и на вас. Това вече е вероятно да се случи с огромен процент. Има предложение на Обединението Демократична България, аз да бъда водач на листата на Демократична България в град Варна. Във Варна. Там, където, ако се потвърди информацията към момента, ви се очертава един сериозен сблъсък. Към момента се казва, че там ще бъде Атанас Мангъров. Може би, не знаеме все още със сигурност, министър Костадин Ангелов, Гуцанов от БСП и така нататък. Марешки, какво ще им излезете? Какъв във Варна ще ви има е дълга коза? Листа, така че, вижте, аз не се притеснявам от сблъсъци. Моята история, политическа история, е един от учредителите на Демократия за силна България. И през всички тези години, откакто създадохме партията, участвам постоянно в някакви сблъсъци, но те са важни за гражданското общество, защото хора, които не са обвързани, които са независими, които имат постижения, лични постижения в своят живот извън политиката, те са ценни в едно демократично общество, защото те носят със себе си желанието за промяна, без то да бъде някакси манипулирано там в страни или в задкулисието. Добре, обаче, включително и днес социологическите прогнози видяват 5-6%. Това достатъчно ли ви е? За това ли се борите? Да влезете в парламента или напротив искате властта? Значи, първо ще започна от там, че различните агенции дават различен. Някои ни дават и 9%, някои и 7%, някои ни дават и 6%. Само ще напомня, че на всички избори в последните години процентите, които са ни давали социологическите агенции преди датата на реалните избори, винаги са били поне с 30-40% по-ниски от реалния резултат.
ще ви припомня, че на европейските избори Демократична България имаше най-високият резултат, който беше даден от агенция преди седмицата, преди изборите, беше 4%. Но реално имаме евродепутати, имахме над 6%. Добре, да видим обаче как ще постигнете повече от това, което ви дават социолозите. С акции на Росенец, пред ТЕЦ Варна. Нещо друго ще видим ли? Програма, лозунг? Има естествено програма от огромен списък от експерти е изработена тази програма в много области. Хора, които са с биографии в своите области, които са лидери на обществено мнение в своята област, в своята среда. Хора, които са независими, които искат тази промяна да се случи. Смисълът на думата реформа в нашия българският контекст е много ясен в наши дни. Това е демонтиране на Борисовата държава. Човекът от джипката, който не е стъпил в парламента в последните години и половина... Как ще демонтирате държавата? Не, неговото управление. Това управление на държавата. Искаме радикална промяна и модернизация на управлението на държавата. Ма как ще го постигнете? Ами естествено, че ще поискаме властта. Това е смисълът на политическите партии да участват. Властта не се дава, тя се взима. Естествено, за това се явяваме на избори и за това имаме претенцията, че ще поискаме мандат за управление. Знаете ли, някои политически анализатори смятат, че през критиките към управляващите, опозиционни партии, включително и вашата, се опитват да се легитимират и да заявят себе си. Но през критиките за ГЕРБ. Хулите, добра тактика ли са според вас? Знаете ли, това са неща, които от всички са видими. Зависимостта на Борисов от сараите е толкова видима за хората, че да, вярно е, че след Росенец стана вече кристално ясно на всички, но и преди това се знаеше. Днес, например, вице-премьерът Томислав Дончев ви опровергава с едно интервю, което даде, като каза никога с ДПС. Ами да, и същевременно това управление се крепи от ДПС. Ако не беше ДПС, Борисовото управление отдавна ще ще да... и на премиера, и на президента. Разбира се, че ще искат. Естествено, че ще искат. Ролята тоест, това поза ли е ролята на ДПС вас? Е да си вдига относителната тежест в това, когато след това се преразпределят порциите за тях. Е важно дори ГЕРБ да бъде натискан, за да може ДПС да имат още по-голяма сила. Те са ненаситни. Виждате, ето, страната е така добре парцелирана и раздадена на феодали, свързани с ДПС, срещу което ГЕРБ нямат нищо напротив. Помните много добре на срещата в Лондон на Борисов, когато беше преди една-две години. Какво му казаха хората на онази среща? Господин Борисов, като се погледнете в огледалото, виждате ли Делян Пеевски? Ами, днес ме питат българи в Лондон, можем ли да му зададем пак този въпрос? Как ще можем? Защото те ни ограничават гласуването в Великобритания. Само до 35 секции. Хората казват, ами ние как да гласуваме, които не сме близко до секциите? Как точно изглежда демонтирането на, как беше, Борисовата държава? Как точно изглежда? Аз го казах вече. Радикална модернизация на управлението на държавата. Ма какво означава това? Ами означава, ето първо ще ви кажа простичките неща. Електронно управление. Дигитализация. Защо? Защото ни е необходима прозрачност и отчетност. Нещо, което го нямаме. Виждате, че живеем във време, в което ние не знаеме на кой се раздават парите от джипката. Те се върват, прехвърлят се през прозореца, изчезват и не знаем къде отиват. Гледаме го по Фейсбук, знаем, виждаме го, казва ни се. Ама това пак друг е следствие на дигиталната ера. Друг е въпросът, че това не минава през Народното събрание. Ама нали разбирате, че това пак е следствие на дигиталната ера. Това е факт благодарение на дигиталната ера, в която живеем. Само, че дигитализация на управлението означава много повече неща. Не може да се случва така, защото хората да трябва постоянно да са зависими от някаква бюрокрация, от някакви хора, които са хванали ключови позиции и през тях минава всичката обработка на документи. В ежедневните проблеми, които са. Не може да бъде мачкана цялата, как да кажа, дребна предприемчивост в страната ни. В момента тя е абсолютно задушена. Ние сме обединение, което твърдо застава зад предприемачеството. Вие видяхте какво се случи с Българската банка за развитие. Ами тя тотално тръгна срещу основните си цели. Тръгна срещу основните си цели. Почна да помага финансово на фирми, свързани с Делян Пеевски, които изобщо не могат да се бъдат казани, че са дребени микробизнес. Ами са доста сериозни. Понеже дадохте за пример господин Михалев европейските избори, освен София, къде още имахте висок резултат? Пловдив. И къде другаде? Ами,
Много места имахме и в чужбина, да ви припомня, дори в чужбина имахме... Въпросът е как ще излезете от образа... На БСП, резултатът на БСП и ГЕРБ заедно беше по-малък от резултата на Демократична как България. Как ще излезете от образа този печат, който ви сложиха на градската десница? Трудно разпознаваема извън големите градове. Но добре разпознаваема в голямата България, т.е. в българите в чужбина. Тоест, вие, това ли е вашия потенциал там? Това ли, там ли се целите? Това ли е вашия избирател? Навсякъде създаваме организации и в тези избори това ще се види с кандидатурите, които ще има из цялата страна на Демократична България. Добре. Това ще са предимно хора, които са познати на обществото като експерти, като независими, като хора, които искат тази прозрачност и са доказали през годините, че общественият интерес им е важен. Добре, общественият интерес ви е важен. Обаче, за да го защитите, няма да може сами. По абсолютно всички социологически прогнози, следващото правителство ще бъде трудно съставено, защото ще бъде коалиционно. С кого? С БСП или с ГЕРБ? Защото се казва, нито, че... Вижте, това са двете части на една и съща монета. Значи БКП се раздели на ГЕРБ и на БСП. Ние нямаме работа да правим каквито и да е уйдурми, както те го наричат, с една от двете части на БКП. Ние имаме съвсем други цели. Освен това, за нас ние не работим за краткосрочен някакъв резултат, просто някой да влезе в парламента. Ние сме на дългия хоризонт, стъпили сме на дългия хоризонт. Тези неща, които трябва да постигнем, които започнах да ви казвам по нашата програма... Да, ние ще имаме време да се първа в кампанията, да, затова няма смисъл в момента са, в детали но, да влизаме, но... Това са значими цели, които не могат да се решат в един краткосрочен план. Добре, значи не с БСП, не с ГЕРБ, така ли? Независимо ви, с кого начало. Казвам ви, че ще поискаме мандат, защото вероятно нито ГЕРБ, нито БСП ще могат да се... Ама да не стане само като 2014-та. Трика. Помним го. Няма шанс да стане трика, защото всички трикаджи в момента ги виждате в листите на ГЕРБ, на ВМРО. И Радан Кънев къде е? Радан Кънев никога не е бил за трика. Никога Радан Кънев. Напротив, в момента, когато се провали съдебната реформа, Христо Иванов и Радан Кънев напуснаха всичко свързано с това управление. Не правите ли, не ви ли притеснява, че правите онази старата грешка на... на десницата, да пилеете гласовете на десния избирател, да го объркате сред толкова много субекти в дясното. Какво имам предвид? СДС пристана на ГЕРБ. Петър Москов се явява сам с неговия код. Вие влязохте ДСБ и да, България в Демократична България. Делчев отиде при Майя Манолова. От това кой печели? Вие или ГЕРБ? Знаете ли, най-простичкият тест да разберете къде са хората, които не са обвързани с ГЕРБ, е да погледнете към Демократична България. Това е светлината, която казва не на Доган, Борисов, Певски. Не нещо друго. Не на корумпираното управление на България. Не на кръгът от фирми, на кръговете, на обръчите от фирми. Не на превзетата завладяна държава. Защото, вижте, държавата е подарила на Доган ТЕЦ, подарила му е пристанище във Варна. Изведнъж става така, че ние сме някакви поданици. Това е феодално управление в крайна сметка. Разбираме гледната ви точка, но непрекъснато... Ама другите това субекти, това е мерилото. Ще ги разберете по това, че когато те с кого говорят... Може да си говорите, господин Михайлев? С кого може да споделите тази идея? С кого? С всички, които защо споделят, не успявате? С всички, които споделят тези точки, които сме приготвили за, в нашата програма, добре, които де, защо, ясно показват. Защо не успяхте да, да се споите с тези формации, които се родиха около протеста, с които уж имахте еднаква цел и еднакви искания? Защо не успяхте? Това най-добре ще се види в следващия парламент, с кой имаме еднаква цел. Точно не, вие сега там не успяхте да го направите преди това. Никога не беше ли сме заявявали, че ще се явяваме в друг формат, освен този. Ако наистина искате всички заедно демонтажа на това управление, не беше ли по-разумно сега да намерите общ път един към друг? Какво имам предвид? Приемаме 5-6... 7%, въпреки че отдавна не ви дава толкова, напротив. Точно преди 20 дена имаше... Ама от тогава има лек спад. Няма какво да спорим това по въпроса. Не можем да го знаем. Така, казваме ли 6%, да си стиснем ръцете, за да не спорим, да не губим време. Мисълта ми беше друга. Протестите получиха над 60% одобрение в обществото. Ако тръгнем да смятаме сега какво дават социолозите на всяка една от формациите, които се родиха около протеста, заедно бихте направили над 20. Трета сила, категорично.
А сега имате 5-6, има такъв народ, има 14 или 12. Нали за това ще има избори. Ще видим кой ще бъде в следващия парламент и точно по тези разделителни линии, за които вие казвате, които искат да правят тези реформи, тези, които не искат да ги правят, ще се направят следващите тематични мнозинства. Не ви ли ядосва факта, че ето вие ходите, правите, как да кажа, акции на Росенец, Теца на Доган, непрекъснато шумно искате оставката, шумно критикувате управляващите. А Слави Трифонов, например, не е толкова шумен публично, мълчи и въпреки това, според проучване, има най-голямо доверие сред партийните лидери. И може би той може да се окаже балансиор в следващия парламент. Това не ви ли ядосва? Не ревнувате ли? Знаете ли, в тези изследвания за доверието към различните лидери се вижда, че после нямат нищо общо с след като минат в парламента, тогава това доверие не означава нищо. Има значение единствено кой, как, какво поведение и каква политика, какви ценности спазва в парламент. Това, че към момента някой е направил изследване на конкретен личностен рейтинг, нищо не означава. Нали трябва да ги видим хората по делата, да ги преценим? Как да знаем, без да сме ги видяли преди това? Добре, казвате, изборите ще бъдат манипулирани. Това е една теза, която отдавна се защитава от страна на вашата коалиция. Това предупреждение или е удобно оправдание? Дистанционно електронно гласуване, което ние предлагаме от много години, нямаше да могат да бъдат манипулирани. Ако имаше гласуване по почтата, нямаше да могат да бъдат манипулирани. Да, нашите притеснения остават, защото те направиха всичко възможно, така щото да няма прозрачност, да няма възможност да се види как точно там някъде някой нещо пренарежда и прави. Защо после в протоколите излизат едни различни резултати? Защо случва в едни секции хора, които са кандидати и участват в преференциална листа, те самите да нямат един глас за себе си? Разбирам, жена им ги, съпругата им ги мрази. Тя не е пуснала за тях. Разбирам тезата ви. Въпросът е, ако не се оправдаят вашите очаквания, които сега имате, дали след това няма да бъде много удобно обяснение ми? Те бяха манипулирани. Вижте, аз пак ще кажа. Ние работим за дългия хоризонт. Ако сме се хванали с това нещо преди толкова много години, и ще се плашим от всеки един проблем по трасето, как ще извървим големият път? Стоян Михайлев, Демократична България, благодаря. Така се разделяме. Довиждане. Останете с БНТ.